Министър Милошев, Честито. Честито, искам да ви разкажа за тази чудесна платформа, която е и много практична за вас, за вашите колеги в Министерството на образованието, в колегите, които преподават и разбира се студентите, които се учат в всички университети в България. Красотата на тази платформа и нейното практично приложение идва от това, че тя обединява всички досегашни интернет страници и други ресурси, които са под контрол на Министерството на образованието. Това дава възможност с едно влизане в платформата студента или преподавателя първо да бъде разпознат и съответно да му бъдат представени електронни услуги, които предлага Министерството на образованието и съответно институциите в него, общините и разбира се правителството, електронното правителство и gov.bg. И не само това. Възможно е така да се настроят полетата, които ние предлагаме за първоначално ползване, че да се персонализира това пространство според нуждите на този, който го ползва. Още по-интересно е, че тези, които го ползват, имат възможност и да развиват тази платформа. Тоест, това е само едно начало за по-добро електронно управление и развитие в сферата на образованието. Честито! Още веднъж честито! Аз много се радвам на тази съвместна инициатива между двете министерства. Това е първата крачка и във всички случаи няма да бъде последната. Да, хубаво направихме, изглежда, че го насочихме точно към студентите, защото това са в момента така най-активната част на нашата нация, която се занимава с мисловна дейност и с интелектуален труд. Разбира се, то ще бъде насочено и към преподавателите, за да бъдат те достатъчно така актуални в своята преподавателска дейност към днешния ден. Прекрасно е, че ще могат да го развиват с общи усилия, така че то да стане по-приложимо за всички граждани на държавата ни. Да, това е една хубава първа стъпка, когато тя започне с добро и с добро желание и с усмивка. Аз мисля, че тя ще продължи и нататъка. Да си пожелаем успех и да пожелаем успех на нашите студенти, те го заслужават. Може би само няколко думи още да кажа към тази платформа вече са включени и два от проектите на Министерството на образованието, младежта и науката. Това са проектите за студентските стипендии и практики. Студентските стипендии няма защо да пояснявам, то е ясно. За какво става дума? Студентските практики са една прекрасна инициатива, подпомогната финансово от Европейския съюз, за която аз не виждам някой да намери губеща територия. Студентите получават практически умения, за които са заплатени. От друга страна, работодателите получават по-качествен студентски труд, за който на този етап не са длъжни да заплащат, тъй като той се заплаща през проекта. А в крайна сметка и едната и другата страна получават съответния дивиденд, който е прекрасно и насочва и подпомага бъдещето и развитието на България. Разбира се, донор на този проект е Европейския съюз. И точно този проект за мен показва как с едни неголеми средства, тогава когато се тръгне с една разумна инициатива по правилен път, се получават добрите резултати. А получихме и още един плюс. Цялата програмна част на този проект е аташирана в настоящото нововъведение. Успех! Успех на студентите, успех на вас, успех на всички. Мерси. И поемам ангажимента да разкажем на бизнеса за това, което също те вече могат да ползват в електронна знаете ли, те вече знаят. Ние в конкретния случай вървим малко след тях, но ще излезнем и пред. Пак да разкажем. Добре. Още веднъж благодаря. Благодаря и аз.